Откола е имел един сын. Оженил се, жената му е умрела. Останало му е едно женско момиче. Човек му се е и кинджие оженил. И кинджие и жена на я довела едно момиче. Сега оженил се, зафатил се момичета да се карат, да се мажат. Жена на я раклала, това са момиче, където я води. Я и сай не може да го теглю да се карат, да се мажат. Където ще я води. И човек ни е завел тогово момиче, на Балкана на я отвил, взели едно пещенека леба, айде казам, ще даме дърва да сбираме. Отишло се на Балкана, моркнало се я, тамам казам ми рекла, сега ще спиме, събален ще останаме, дърва ще сбираме. Остави я на момичено едно пещенека леба баш от жена и бубайко му се загубил. Момичено е станало събале, бубайка му няма. Взело да плаче, взело е, огланело му се, взело е лепка да очика, да вземе лебон се е зафатил да се текерлендесува, лебон, пещенеком лебон. Той се текерлендесува и момичено отзад го е тушкало лебане. Вървело се, отишло е пещенеком, воданецо е умело, на воданецоно. И момичено отишло после лебана на воданецоно. У воданецоно немало неко трога. А чук се было капаене, момичено е влезла, вътре, взело е метлено, замело е, те ми сдедесало е, вечеро е сварило, всичко не нагодило, ага се дошло джиняно, нами по три и сайка на сторина и какво не оставиме, пък какво те ми знайдеме воданецосо. Ага сетна излезло момичено. Казам, ти откъде дойде, сей, моя бубайко му остави. Дойдеме дърва да сбераме, остави му, бубайка няма и я на тузика. Лево шуте керлендеса и я с лебата барабар на тузи дойде. Тамам казам. Ама взело да плаче момичено, моркнало се, взело да плаче, я бубайка що. Ръкла се отрихиш на мой плака, ито на мой жулдесова, на и тебе, защото проводиме на бубайката. Събаля на кой късмик, ага станаме, защото порукаме на и тебе. Ага порукаме, ага бела на вода ми ним да турукаме. Черна на вода, ага ми няма да турукаме, жълта на вода, ага ми но и тога, защото порукаме. Черна на вода е минула, бела на вода е минула, жълта на ага е дошла, порукало се момичено, дошло е момичено и токнало е съфа на водон. Момичено е станало сърфалтом. Айде сега казам, на и тебе сега шато. Потата ще ти кажем, на къде да вървиш, правай се къде пота върви, бубайката и майко ти ще найдеш. Момичено се е коил десало на потане, ага е вардесало на коштона, ага е субедала, те се сборкало, момичено е алтон. Жена на аналъкони взел да къскандесва момичено. Ръкла е на челекана и мусо момиче, айне на место ще я отведиш, айне ще я оставиш и мусо момиче и съй да стане. Тама ми ръкол. Отвели и тойно на момиче, женой на момичено, и той я айне остави леба, и той се стабаля огланела я, и тя е взела да очика леба, лебон се те керландесъл права на воданецо му отишъл, и тя после го е тушкала, ага и отишлала, воданеца на ячък, няма неко друга. Влезла яма, нещо е ни е створила, нещо е ни е правила, ни е замела, ни те ми сдадесала, ни вечера е варела, нещо е ни е створила. Ага се дошло ладжиняно и тя е излезла на мейдан, кнаещешка за мейтузите, откъде дойде, сей, бубайко му остави, взел да плаче, на мой плака, казам, защото проводиме си на бубайка ти и на майко ти. Тога е взел ръкла Исо, то сега спи, събален, защото порукаме,
белана вода гамини, нем да топорукаме, жълтана вода гамини, нем да топорукаме, черна вода гамини, нещо топорукаме. Тогава се порукала, черна на вода е дошла, токнала е сънозе, момиче не стана до черничичко. Ага, момиче взел да плача, видало се черно, и рекла, на мой плакака съм, нещо проводина права и сога си каквото фати, шудаш на майко ти, на бубайка ти. Ага и отишло на майко, но и на бубайка, не? Видала се на кое черно, жена на свой, я се изудесала. Вот е това су момиче Исай, пак моя су момиче Исай. Я не знам, я рекол си леко. Вот Исай, вот не. И масало су свърши.